Здравейте! Първо, сърдечно благодаря. Рядкост, абсолютна рядкост е такова добро отношение към клиента в днешно време. Адмирации. Сумата, която изпращам, е недостатъчна за това, което получих, но тя не е за пластирите. Тя е, за да се почерпите едно кафе от мен. Още нещо да кажа. Въпреки, че първата ми покупка беше направена с доза скептицизъм към продукта, конкретно това за менопаузата, искам да призная сега с огромна радост, че това е първия продукт, който работи с такъв голям перцент успеваемост и облегчаване на симптомите и състоянието ми. Благодаря! Гледам с доверие и на всички останали продукти, които съм поръчала. Сърце от доволен клиент. Пластири. Octopatch. Благодарим, че сте наш клиент. Онлайн магазин B12.best.